Вы сопорите будете ли? Да. Не знаешь, а? Вы сопорите будете ли? Куиса. Куиса? Ари, кажи. Кажи что? Аз ги знам, ама ти знаеш ли ги? Кои са първите будители? Ари, кажи, бе, човек, нали ги знаеш? Будители. Ари, първите будители. Кои са каза? Ари, кажи пак, бе. Ари, кажи спиромната си, мама, ари. Първите будители. Ари, бе, нали сега ги каза, бе? Ари, бе, човек, кажи, бе, ти не нормален, с какво се въртиш тук само? Са ти с първите будители? В тайна ли ги пазиш? Сам да ги знаеш, не да? Не са в тайната, да? Много си красивен! Да. Много си красивен! Първите будители, момче! Не ги знаеш, нали? Кирил ме, Толи, айде сега ги научи. Научи ли ги, бе?